Мислите, както виждате, днес ще играем Sims Free Play. What? И когато не съм снимал клипове, ако сте гледали Минчо Миньора, той има 2 абоната, но той е мой приятел. И ако сте го гледали, аз съм казал, че след 2 дена или 3, най-вече ще започна и аз да снимам клипове като него. И много съм се развил, от как съм се теглил Sims. Доста. Даже не доста, много. И не знам какво да купя, както виждате имам един кристал и не знам какво да правя с него. Къде бяха тия? Ейки. Едно тука. Мога да правя нещо с тях? Не мога. Както винаги. Добре. Ще отида през другите как се справят с кучето. Не, тя още е на работа. Не пречи. Нахрани котката, бе. Сега ще покажа града как изглежда, защото не знам, ако не знаете. Покажам го така. Дайте ми всички пари на света. И играта има нов апдейт. Защото преди това място го нямаше. Точно тук. Yes. Сега видим какво ще ни даде. Яко. Може да се изтегля тази сега. Ма няма. What? А не, прави. Хора! Това сигурно е сън. Никога. What? Никога до сега не съм получавал такива. А те много трудно се изкарват. Това е супер яко. Страхотно. Сега може би ще мога да купя нощния клуб. Сега ще видя колко струваше той. Аз съм Господ. Дано пак да ми даде такива. Туп. О, е.
Той колко струва? 15. Кё? Чупай? Давай. Оп. Но като той слага храна, ще видя. Давай. Ще видя какво мога да купя с тя. Много се радвам. Май видях едно нещо тук. Ето ти. Пак са по 3. Кога го взема? Яш. И без това няма какво да правя с тези кристала. И в парка има 3 нови неща, които за всичко трябва да изпълня куиза The Growing Giri, който е супер труден и не знам какво да направя. Ето. Тук се пише The Growing Giri G is complete. Тук има пак. Това път трябва... Тук пък трябва да се свърши квеста. Това се среща да Growing Giri. По принцип не трябва ли може да наклони жена. Аз съм бил много тъп. Значи, когато събера 500, ще ми даде още 2 кристала. Ето затова един път ми даде 10 кристала и затова можех да купя. Почто е котката. Тук дали ще има такова.
защото тук не съм ходил от много време. Полицейски. Само да... Нищо интересно нямаше, само да апгрейдна вана. Тук да видя. Не. Какво? What? Откъде ще взема 934 кристала? То с който го вземе е хакер. Не хакер, а читър. Читър, скитър, хакър. Мръсен долен хакър. Гати, а? Какво да кажа? Ще кажа, до тук ще приключвам с този клип. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, оставете един лайк. Ако не ви е харесал, дизлайк. И ако доста ви е харесал, абонирайте се за мен. И толкова.